Само това мога да прави. Друго не може. 2 години, само това, само тия мършеви кокали. 2 години. Отрепахме се. Доде ги научим голям зор. Обаче пък им вземаме актула. Това е свирката, влизат вече кавалите. Кавалджоси ще влизат. А това долу-горе е средна скорост. Не мога да кажа, че е бързо. Правим го по-бавно, за да може да видят хората какво се прави точно. Значи костите са така отрязани, така се вадят. Няма нужда да се чистят повече, защото нищо не остава по тях. И това е. Няма. Сега ще махнем фланг стека и бавета. Аз го направих преди разделно, сега Мечо го направи както е на цяло. Ето това е фланг стека. Тези места струват около 9 паунда килограма, след като минат обработка. Да, много внимателно. Да, трябва да бъдат чисто извадени, защото не са ефтини извадени. Това обаче ще ти хакне име. Това е баветата. Чисто, най-вече, след обработката на PID, тая бавета отива и това е. Спираме вече.